Номинация за най-добър R&B изпълнител жена. Алекси Влади. Сънувах се за любовта и влюбих се в него. И търсих го и без да спя, но само там намерих го. Безкрайно много него го. Пеева. Преди да се познаваме сме липсвали на себе си. Като разума говори, че сърце не себе си. Себе си готова да биеш за друг отново, защо тогава те жи ти сякаш. Кейлина. Сърцето стяга ме пак. Питам къде отново се запърках. Родила съм се содия рак. Казва Нила Робърт. Карам вашите неща да изплуват от водата, да усетим мекотата. Любов по домовете топла я доставям. Искам да ти вярвам. Галина и Рая. Няма да получиш на готово, всичко да ти искаш, трябва почнеш дано. Няма как да стане, ако гледаш вино, но полет в небето, морето отровно. Се оправиш, се оправи, ако си с мене, оставиш до края. Изпълно остали си, просто се трябва. Наградата отива при Пеева. Липсват аплодисменти. Липсват, защото няма вече се видяхме. Здравей. Тази награда. Благодаря. Добре, вече си. Забравяш, че и Кейлин е номинирана тук. Да. Едната награда си е за нея, другата. Разбрахте ли се вече? Ние ви го казахме как да стане. Я разкажи сега за този проект малко. За кой проект? За този, за който е... Да, всъщност за R&B, артист, жена... Аз мисля, да, да, да. Мислиш, че Вензи каза някакви много интересни неща и може би... Може... Наистина ти замислили се... Не жертви да ги наречем, ами какво ти е коствало, за да се стигне до тук и... Има ли си момент, в който си искал да се откажеш? Така въпроси на бащата му зададахме. Има ли си такава ситуация? Не, нямам никакви моменти. Аз от... Истината е, че аз малко съм на сцена. Завършила съм музикалното училище с оперно пеене, след това съм учила поп и джаз. И в общи линии на мен целият ми живот е музика. И много пъти съм го казала, аз съм един голям късметлия в това отношение, защото мъжа до мен всъщност и той е изпълнител и се занимава с музика. И някак си всичко си е в реда на нещата. Просто то ми се случва, защото не спираме да се занимаваме, не спираме да правим музика. Това е. Наистина съм имала трудни моменти. Разбира се, вече станах семейна 2015 година, родих две деца. За този целият период Фо е бил винаги до мен, зад мен и ме е подкрепял. И благодарение на него съм изкарвала всичките тия песни, които са факт, нали, дуетните ни парчета. Така че, не, нямало съм трудности. Наблюдаваш ли сцената, как се развива тези дами, които са с теб в категорията, нали, като изключим Кейлина? Имаш ли си от по-новото поколение някой, който да ти да те кара да се чувстваш добре, докато ги слушаш, или какво ти е отношението? Какво би им казал на тях? Аз не искам да прозвучи хейтърско, в никакъв случай. Само те видях как стисна. Не само да прозвучи хейтърско, но какво би... Да. Ами, че, в интерес на истината е, на мен ми се слушат, не искам абсолютно никой да обидя, пак го казвам, някакси по-стойностни неща, които ме карат да се замисля, или дори по-технически направени, да речем, на мен ми прави впечатление наистина един изпълнител как се представя на сцена, колко може да пее, как пее. За мен в общи линии това има значение и наистина се надявам повечето хора да мислят и те като мен, защото според мен това и липсва на сцената, като общо. Ако мога да бъда кратка, така и ме разбрахте за какво имам предвид. Така че... Ама и не беше чак толкова хейтерско, според мен. Нямам... Беше по-скоро така... Как да кажа, като насока, като пожелание. В интерес на истината, ние слушаме нещата, които правим ние. Разбира се, имаме си някакви други изпълнители, които харесваме и слушаме, но те не са певици, рапъри са по-скоро. Така, това е. Един въпрос от мен като жена, като жена към жена. Усещал ли си различно отношение към тебе, защото си жена и си в хип-хопа, тъй като и мен са ме питали подобни въпроси? И всъщност, какво е да си жена в българския рап? Срещава се някакво отношение малко по... Малко по... Е така да се хванат. Има някакво подценяване, да. Разбира се, има някакво подценяване, защото, нали, често в случая си мисля,
тя не разбира от хип-хоп, нали? Тя не знае. Жена да коментира мач. Така, така, така е, да, се наложи е, така ли? Така ни беше, на мен беше така в началото, да. И после? Да, е така е, но пък аз, нали, за тия всичките години съм наблюдавала рап в обществото в България и смея да твърда, че където, когато е трябвало да се намесвам, да взимам някакво отношение, е било адекватно, защото в крайна сметка само съм попивала през другото време и съм гледала какво се случва. Така. Супер, много ти благодарим. И аз много благодаря. За откровените отговори. Да, наистина, благодарим. Пак честите награда. Благодаря, награда. Благодаря. Чао. Чао. Ще още веднъж идваш ли? Още веднъж, да. Честита награда. Благодаря. Най-добра R&B изпълнителка жена. Благодаря. Как се чувстваш? Като допреди малко. Добре се чувствам. Добре се чувствам. Мотивира ли те сега тази награда за нещо по-специално? Чувстваш, знаеш, че все пак това са гласовете на феновете. Много хубав въпрос, да, благодаря. Тая награда по-скоро наистина е за феновете и искам да кажа, да изкажа по-скоро моята благодарност към всички тези хора, които идват на нашите лайфове от град на град. Те си знаят кои са, разбира се, ние какво сме без нашите фенове, разбира се. Така че много, много се радваме, че изкуството ни се приема толкова открито. И освен да кажа едно благодаря, друго не знам. Мотивира ли те? Аз съм мотивирана винаги в интерес на истината. Ние заедно с ФО, както знаете, сме семейство, заедно сме вече от 2015 година и не спираме да работим, така че вкъщи си имаме една много хубава муза. Да, и това е просто един бонус и разбира се един комплимент към мен. Когато забудя си или отричам, че съм готова да си дебе.